Но, чай, че почнат да бъркам езици. Още една дама тук на дансинга на Крушуна. Заповядай тук на випа, тук заповядай. Видеше. Нахме. Вайта. Искам лично да те поздравя и да ти благодаря, че за поредна година си тук. За предишните години, че си ни помагал в организацията и така нататък. Искам и ти също да кажеш нещо. Искам да благодаря на всички, които са тук. На всички, които са тук и правят събора това, което е. И да продължават да го посещават, защото без тях няма как да се състои това невероятно събитие. Благодаря ти. Аплодисменти дори за нея, за нейния автомобил и за кучето и гадже тук. Казах големия аплодисмент. Това е жена, дайте да уважиме. Коя жена си прави колата до това положение? Благодаря ви.